Здравейте! Аз съм Георги Минев, а вие сте с MoneyBG, икономическото предаване на телевизия България On Air. Ето какви теми сме приготвили днес. България все повече се отдалечава от съставането на ново правителство и по всичко личи, че отиваме към нови избори. Това обаче не е добра новина за бюджета, защото той не може да бъде актуализиран при служебен кабинет. Ето защо днес на гости ще ни бъде председателят на Комисията по бюджет и финанси към Народното събрание Георги Ганев. С него ще коментираме реалното състояние на бюджета. Докато най-елитните клубове на Стария континент опитаха да се съберат в една суперлига за богати отбори, водещите български клубове изпитват сериозни финансови проблеми. Последният пример е от Левски, който загуби пореден играч заради неплатени заплати. Да не забравяме обаче, че не само синият, но и червеният отбор от ЦСКА също беше в незавидно финансово положение преди време. Защо се провалят българските футболни клубове във финансово отношение и може ли евентуално ново ръководство на БФС да промени посоката на развитие? Ще разберете в предаването. Добър ден на колегата от MoneyBG Борислав Петров, от когото ще научим част от най-важните и интересни новини от седмицата, свързани с икономиката и бизнеса. Здравей, Боби! Здравей, Георги! Добър ден на теб и на нашите зрители! Първата новина е свързана с ново ръководство на Асоциацията на банките, която е ключова за банковия сектор и за представителството на банките въобще. Кой е оглави? Точно така, банките у нас имат нов представител и това е Диана Митева. Тя оглави Асоциацията на банките в България. Важно е да отбележим, че по устав в управителния съвет на асоциацията могат да участват само изпълнителни директори на търговски банки в страната. Това е една от причините от него да излезе главният изпълнителен директор на ОББ Петър Андронов, който два поредни мандата бе председател на банковата асоциация. Сега той е повишен в по-висока управленска позиция. От месец май ще заема висш пост в белгийската финансова група KBC. Вече заема този пост. Нека да кажем все пак малко повече за новия ръководител на Банковия съюз. Нека да запознаем нашите зрители с Диана Митева. Точно така, тя е юрист с огромен опит в правната сфера на банковото дело и регулациите. Тя е един от най-уважаваните банкови менеджери в България. Повече от 15 години е била част от управителния съвет на банка ДСК, като от 2006 е изпълнителен директор и ръководител банкиране на дребно. Има богат опит в банковия сектор, който е придобила и като част от ръководните екипи на клона на ING Bank в София и в Демир Банк, където е била изпълнителен директор финансов контрол. Накрая искам само да кажа, че Асоциацията на българските банки е от изключително важно значение. Предмета на нейната дейност са всички допустими от закона действия, които имат за цел подпомагането на членовете при осъществяването на банковата им дейност, както и защитата на техните права и интереси, а покрай това, разбира се, правата и интересите на всички нас, които ползваме банкови услуги. Които са на практика цялото население на страната. Почти, да. Така е. През седмицата една друга новина, свързана с банковия сектор, спря вниманието на редакторите на MoneyBG, именно, че двойно по-бързо растат депозитите, отколкото кредитите в България. Какво можеш да ни кажеш за нея? Наистина е така. Последните данни от паричната статистика на Българската народна банка създават впечатление, че криза у нас на практика няма. Статистиката за първото 3 месечие на 2021 година показва, че независимо от пандемията, локдауна, спестяванията, но и кредитите на гражданите и на фирмите нарастват значително в сравнение с първите 3 месеца на 2020 година, когато, както знаеш, икономиката все още не беше отворена. Ще прочета част от паричната статистика на БНБ по този въпрос. В края на месец март 2021 година депозитите на неправителствения сектор са 95,6 милиарда лева, като годишното им увеличение е в размер на 12,2%. Депозитите са общо 29,9 милиарда лева, което пък е увеличение от 16% спрямо същия период на миналата година. Депозитите на българските домакинства са в общ размер от 62,8 милиарда лева. Тук увеличението е с 12%. Почти същото обаче е положението с кредитите на фирмите и на физическите лица. При домакинствата те са нараснали общо с 7%. Най-голям ръст има в отпускането на жилищни кредити – 11%. А между другото, интересно е може би тук да отбележим, че според повечето така финансови анализатори на пазара в България в момента този така лек бум, да го кажем, към момента, който се случва на жилищните кредити, е следствие на пандемията и на това, че много хора се страхуват от неясното бъдеще все още и решават да инвестират спестяванията си или пък да теглят кредити в покупка на имоти. Нещо нормално, което се случва в по-голямата част на Европа, между прочим. Най-вече и заради инфлацията, за която всички говорят, че може да ни застигне. Обаче, говоряки за жилищни кредити, за спестявания, следващата новина е свързана с една опасност за спестяванията на част от хората или по-скоро за инвестициите им в жилища, защото стана ясно, че турската компания Гаранти Коза, която стои зад Гранд Каньона в Младост, един огромен мащабен проект за много
много пари, в който вече има клиенти и хора, които си купили жилища и имоти, фалира. Фалира обаче в Турция, не и в България. Какво може да ни кажеш за това? Така е, да, това наистина така интересна новина от тази седмица. Трябва да кажем, че турската Гаранти Коз е фалирала, след като от края на март компанията е била в процедура по несъстоятелност, стана ясно. У нас още преди 4 години се разбра, че компанията се готви да започне строителството на мащабен проект в столичния квартал Младост, който носи гръмкото име Гранд Каньон. Теренът се намира на мястото на Александър Малинов, добившето Аско Деница. Освен този комплекс, обаче, дружеството купи и терен на булевард Цар Борис III. Екипът ни се свърза с българските изпълнители на проекта, дъщерното дружество Гранити Коза България. Те не коментираха подробно фалита на компанията в Турция, но заявиха това, което анонсира и ти, че работата по комплекса в Младост продължава и че жилищата са в продажба, т.е. не са фалирали тук. По думите на оперативния директор на дружеството Коста Андреев, българската фирма няма преки отношения с турската компания. Той заяви, че цитирам, обявяването в несъстоятелно е минало само на първа инстанция. Така или иначе, към момента в Младост има изкуп, но строежът на комплекса все още не е започнал. Според първоначалния план в Гранд Каньон трябваше да има три високи сгради – хотел и жилищни сгради с 700 апартамента. Говореше се и за мол. Те са били предлагани на цени между 111 и 385 хиляди евро, а общата площ на терена трябваше да е близо 92 хиляди квадратни метра, което между другото се равнява на 11 футболни игрища. Представяш си за какво говорим? Абсолютно мащабен проект в центъра на Младост и наистина забележим, само че това трябваше, буквално трябваше, защото от 90 и няколко хиляди квадратни метра остана на 30 хиляди квадратни метра. Точно така. Като план и то след спор с столичен общински съвет и с спирането на строителството, какво се случи в това? Ами, според така последното решение на столичния общински съвет, всъщност, заради различни нормативни процедури, обжалване и така нататък, трябваше да бъде намален, както ти казваш, на 30 000 квадратни метра. В същото време се заговори за две сгради, а не за три. Така че всъщност това, което знаем в момента е, че всъщност предстои да стане ясно изобщо ще продължи ли строителството наистина скоро, какво ще се случи с компанията, ще се продадат ли и на каква цена оставащите апартаменти за продан и така. Ще бъде интересно, MoneyBG ще следи темата със сигурност. Така е. Следващата новина е свързана отново с класация, както миналата седмица, само че не за университети, а за работодатели. Излезе класацията на най-желаните работодатели, кои са в черната тройка или петица. Точно така, следващата новина е за най-желаните от потребителите, така от всички работещи служители у нас работодатели. Водещи са технологичният сектор, както така не е изненадващо да се сетим, както и производителите, между другото, на хранителни стоки и на напитки, според независимото проучване на Employer of Choice. То отразява мнението на 13 000 души от цяла България, които са се включили в анкета с над 50 въпроса и е проведено през месеците март и април тази година, така че е съвсем актуално. Ето и топ 5 на топ работодателите у нас, според служителите. На първо място застава американската компания VMware, а на второ германската SAP. Трета позиция заема Lidl, а четвъртата Nestle. На пето място е Coca-Cola. Впрочем, в проучването са посочени цели 50 работодателя. Сред останалите така на водещите места заемат HP, IBM и SoFarma. Любопитно е, че в резултат на пандемията в топ 50 за първи път влиза и фармацевтичната компания Pfizer. Това е доста любопитно. Да, което разбира се, има доста работа покрай вакцинацията в България и покрай многото вакцини, които трябва да бъдат поставени именно на нейната марка и като заместител на AstraZeneca. Нека все пак да кажем, че има една друга интересна новина, като последна в нашата емисия днес, че съседна Румъния отново успя да привлече голяма инвестиция в автомобилостроенето и тя идва от Америка или по-скоро от Форд. Точно така, тук говорим за цели 300 милиона евро. Американският автомобилен лидер ще инвестира, както казах, 300 милиона долара, или по-скоро това са 248 милиона евро в новия си проект в Румъния. Той предвижда компанията да започне да произвежда напълно нов модел лекотоварни автомобили, като идеята е през 2023 година да започне самото производство на бензинова и на дизелова версия на модела. Година по-късно ще се появят и първите електрически возила. А между другото искам да кажа, че Форд навлезе в румънския пазар още през 2008 година, придобивайки голяма част от завода Крайова и от тогава до днес инвестирал над 2 милиарда евро. В завода се произвеждат моделите Puma и EcoSport, а за компанията работят над 6 000 души. И тук е до момента да отбележим, че повечето съседки на България, както се казва, имат заводи за цели автомобили, сгубяват напълно завършени автомобили, докато България все още разчита на подизпълнител да бъде подизпълнител и да произвежда отделни компоненти за автомобили. Ние ще имаме и отправили сме покана към различни гости, за да направим темата в предаването, именно кога България ще успее да привлече
производител на автомобили, така че тук се сгубяват напълно. Много интересна тема. Стискаме палци наистина това да се случи в България, така че и нашите зрители да очакват нашите гости по темата, сигурно ще бъдат интересни и ще има какво да научат от тях. Благодаря ти, Боби, за този обзор. Благодаря. Студиото вече е Георги Ганев, който е депутат от Демократична България и председател на една от най-важните комисии в Народното събрание, а именно тази по бюджет и финанси. До мен също така и финансовият журналист и колега от MoneyBG Петър Илиев, когато ще виждате от тук нататък все по-често на екрана със собствена рубрика в предаване. Здравейте, господа! Здравейте! Със сигурност, Пепи, имаш много въпроси, така че предлагам да започнеш с ти и ти пожелавам добър час, така че от тук нататък да разпитваме гостите с наистина интересни и вълнуващи въпроси. Благодаря. За късмет, точно преди предаването излязаха данните за консолидираната фискална програма, за държавния бюджет и, както се видя, обещанието на сегашния министър в оставка господин Ананиев, че през април ще бъдем на излишък, се сбъднаха 723 милиона, доколкото си спомням. За самия месец и положителен баланс за цялата година. Но в същия момент държавният бюджет е на дефицит, който се удвоява само за един месец, февруари-март. И най-вероятно ще продължи да расте през април, независимо, че по консолидираната фискална програма имаме излишък. И така, господин Ганев, какво е състоянието на бюджета? Състоянието на бюджета е напрегнато. Знам, че тази дума не е особено ясна, но за момента напрежението е по линия на това, че имаме видимо и доста сериозно увеличение в разходите, голяма част от което е структурно заложено, не са просто извънредните разходи във връзка с заболяването и във връзка с мерките за помагане на икономиката поради заболяването. Голямата част са увеличени и заплати в публичния сектор и увеличените пенсии, които ще останат и занапред. Докато приходите, там по-скоро имаме положителна изненада, са малко по-високи от очакваното, но далеч не с толкова нарастват, колкото разходите. И това напряга изпълнението на бюджета. Към момента изглежда сякаш, ако нямаме лоши новини по линия на пандемията, т.е. следващи вълни, е възможно при доста умно и гъвкаво и находчиво, дори бих казал, управление на финансите, особено на потоците, да се изпълни този бюджет до края, както е заложен в сега съществуващия закон. Тоест да не се превиши дефицита. Да не се превиши дефицита, да могат в рамките на позволения дълг да го финансират. Но най-вероятно това ще включва известно разместване на някои разходи, които върват по-ниско, към пера, които върват по-високо и най-вероятно ще включва изтегляне календара на емисия на дълг по-напред във времето. Сега, за да кажем, тези 50 лева за пенсионерите, това моментни разходи ли се или те продължават през цялата година? Това са един от тези типове разходи, които икономисти като мене не харесват най-много. Защото те са заложени като временна мярка, така, но не виждам жив политик, който ще я отмени. Тоест, анонса преди една година беше, че ще бъде само до април месец тази година. Тази временна мярка, защото е пандемична обстановката и това е за временно облекчение на пенсионерите в България. Но в момента всички тези 2 милиона пенсионери възприемат тези средства просто като част от своята пенсия. Ще възприемат всякакво спиране на тази програма като отнемане от пенсиите им. И понеже всички политици го разбират това с кожата си, аз не познавам жив политик, който ще гласува това да се отмени. Добре, тези 50 лева нямат ли крайен срок, който като изтече, ако няма законово подновяване, те не могат да важат. Вече в бюджетна комисия имаме два законопроекта за продължаване. Това не значи, че ще бъдат приети. Не значи, но значи, че политиците страшно много искат. В този контекст исках да ви попитам. Аз имах сериозни подозрения, още като се гласуваше бюджета, че именно тази актуализация на пенсиите и увеличението на разходите за възнаграждение на администрацията се прави именно с крайната цел, чисто икономически, за увеличение на данъчните приходи.
Това случва ли се? Това обикновено винаги го има. Всеки финансов министър ще ви каже, че като изразходиш едни пари в повече, една немалка част следващите месеци се връщат обратно. Да. Между другото, част от доброто представяне на приходите в началото на годината и на това се дължи на много големите разходи, ако си спомняте, през последните два месеца на предходната година. Имаме малко такъв ефект, да, постъпление поради по-големи потребителски харчове. До някъде най-вероятно това увеличение на пенсии и заплати също се отрази в факта, че потреблението на домакинства специално не намаля през миналата година реално. Всичко останало почти в икономиката беше в криза, но потреблението не изпадна в криза, макар и да не се увеличи с кой знае колко. Общо взето има фискален ефект. Той, разбира се, не трябва да се разчита изцяло на него, но е важна част от динамиката на нещата, която също трябва да се има предвид. Примерно, сега неприятно за много хора увеличението в цените на петрола, съответно на бензина, за финансово министерство това не е лоша новина. Защото е за повече приход, ДДС от нос. Да. И ДДС, и акциз, и така нататък. И всъщност тихата радост на финансовия министър и молба е... Ако може да растат. Има една голяма тайна измежду финансовите министри. Те обичат инфлация. Да. Добре, в този ред на мисли и в контекста на това, което се случва и предстои в парламента, кои от мерките, които в момента действат, вие смятат икономическите? И защото трябва да се разделят икономическите и тези, които са срещу пандемията, според вас трябва задължително да останат? Според мен възможността да се подпомага медицинския персонал, който е на първа линия, трябва да остане, защото това е важно, дори от морална гледна точка. Според мен от към бизнес мерките трябва да се погледнат внимателно колко ефективни са били, защото те бяха все пак въведени с оглед постигане на конкретни цели. Бизнеси да могат да поемат удара от намалените си обороти и да не се освобождават много работни места. Тоест да не остават, да не се пуска безработица. Трябва да се прецени доколко предприетите мерки са били ефективни в това отношение. Все пак около година е минала, може да се погледне. И да се търсят евентуални други решения, ако се прецени, че тези примерно 60-40, на места 80-20 и други подобни, разбира се. Една от идеите, които ние от Демократична България предлагаме за разглеждане и за обмисляне е по-пряко да се поема от държавата всъщност разходи по осигуровки, които са, знаем, че структурно в България осигуровките са най-високата ставка. Точно. И върху сравнително тясна база, само хората на трудов договор. Поради което искаме да видим дали ако държавата поеме част от осигуровките за някои бизнеси, съществуващи 30, за тези, които ще отварят нови работни места, разбира се, винаги проблема какво е ново работно място, но работим по него, да са дори 50% до края на годината. Това също е една мярка, която може да се оттегли административно. Тя не е вложена. Примерно мярката с намалената ставка по ДДС е мярка, която същото като с пенсиите. Аз не виждам как някога това от тук нататък през живота ще бъде отнето. Да, но нейният срок изтича. Изтича, ще бъде продължена. Това ще имате ли се време? Фана на ще бас, имате ли време? Защото това изисква законодателна промяна. Ще бъде предложено. Дори бюджетна комисия, ако още са ви ръководител да се изкаже негативно, ще мине през парламента. Ще имате календарно време това всичкото да го направите. 9% е до края на 21-ва. Със сигурност има време. Да, да, 9% е до края на тази календарна година, не е до средата. И съответно, аз не виждам как някой ще обяви спираме тази мярка и няма да получи на среща си мощен отговор. Нали, знаете, че това е крайно несправедливо спрямо други бизнеси, които между другото са били много казват, по-коректни към бюджета. Да, и ми го казват това тези други бизнеси, че са недоволни, че виждат дискриминация срещу себе си в полза на отделни техни колеги, конкуренти.
и никак не са щастливи. Както на времето, ако спомняте, единственото до сега изключение в ДДС беше върху туроператорските пакети. Да, ама там се смяташе, че това е износна услуга. Имаше правен спор. Да, смяташе се, но на терен, ако едно заведе, един бар е в рамките на, на хотела с туроператорските 9%, съседния на 20 метра бар е на 20% и се получаваше изкривяване на конкурентната среда. Вижте, аз не виждам защо политиците трябва при взимането на такива решения, които са стратегически и важни за бъдещето на въобще, за бъдещето на фиска, трябва да се водят само от предизборни и електорални мотиви. В крайна сметка, нали всички сме равни пред закона и всички трябва да сме равни пред хазната. Така е. Това е смисъла на модерното общество. Откъде на къде? Значи, оказва се, че най-недисциплинираната част, защото те си признаха, че ще се дисциплинират, ако им се намали данък, нали така? Тоест, аз не трябва да си плащам данъците, за да получа данъчно облекчение. На елементарен език примерно, това се получава. За това ние харесваме предложението с поемане на осигуровки, защото то ще е на база какво си заявявал до сега, какво си декларирал. Да. И тези, които са се крили и са декларили на минимални заплати и така нататък, и са укривали всячески осигуровки, всъщност ще получат много по-малко облекчение. А тези, които са декларили всичко, ще получат истинското облекчение. Това е една от мотивациите ни да мислим в тази посока. Говорейки за ДДС, Пепи ще прекъсне, за ДДС и говорейки за укриване на данъци, едно от вашите предложения е да се увеличи прага за регистрация по ДДС, а именно от 50 000 лева на 166 000 лева. Да. Какви са мотивите за това? Така, мотивите са, първо, самата сума отива там, където след, мисля, че 3, но може да се лъжа 4 години, ще бъде европейския праг. Тоест има европейски регламент, който ще влезе в сила и съответно ще стане 85 000 евро прага по регистрация по ДДС. Тоест в един момент България ще трябва да отиде до там. Второ, това, което ни движи е разбирането, че за много хора в България, дори непременно бизнеси, прага от 50 000 лева след натрупаната се през годините инфлация, значи ценовото равнище в България, около два пъти по-голямо, отколкото беше в началото на този век, в рамките на валутния борд. Примерно хора, които преживяват, имат имущество, дават под наем апартаменти или нещо такова, изведнъж се оказват над 50 000 лева годишен доход и се оказва, че трябва да регистрират по ДДС. Държавата им взима от всичко, което те събират 20%, те не могат, понеже са физически лица, не могат да си го възстановят по никакъв начин с някакви разходи назад. Тоест това е директен данъчен удар върху подобни хора. По отношение на бизнесите, нашето разбиране е, че за бизнеси до този праг, който между другото 166 000 лева оборот или добавена стойност в България за... Мисля, че критерия оборота, пък добавената стойност отделно се пресмята, за да се наложи данъка. Трябва да се регистрираш, ако имаш този оборот. 166 000 не е някакъв безумно огромен оборот. И затова искаме да отворим избор пред бизнесите, те да си до тази граница да решават, искат ли да се регистрират по ДДС, някои със сигурност биха предпочели, защото такова е естеството на бизнеса им, ще могат да си вземат, да си го така събират платения ДДС, да си го начислят и после само върху добавената стойност наистина да плащат. Други обаче, при които няма толкова свързани с от другата страна, от към доставки, плащания към хора, които са по ДДС и съответно няма да могат да си го отчисляват, за тях ще е по-удобно да не се регистрират по ДДС. Както си изберат, вече за над 166 ще трябва да е задължително за всички. А очаквате ли някакво изсветляване частично на икономиката от тази мерка? Специално за изсветляването не е бил един от движещите мотиви при нашите сметки, но е напълно възможно да настъпи подобно изсветляване. С оглед това, че сега в момента само за да избегнат регистрация, някои бизнеси така се разделят изкуствено на парчета. Сега това не е всъщност някаква сива дейност, предполагам, но тогава ще се обединят и ще могат да регистрират някакви икономии от мащаба, които сега са им по-трудно достъпни и евентуално станат по-ефективни.
Сега, обратната страна е, че по-големи бизнеси ще почувстват малко по-силен конкурентен натиск и няма да са доволни, но не съществува мярка на този свят, от която всички да са доволни. Други данъчни промени, мислите ли, че са наложителни при сегашната ситуация? Не. Аз само искам да отбележа, че голяма част от законопроекта на Демократична България за ДДС включва и тези проблеми с наредба 18, за които вече отдавна се говори. И даваме... От която ГЕРБ се отказа заради силния бизнес. Да, даваме нашия принос, нашите идеи, нашето виждане как да се адресират тези проблеми. Но иначе за данъчната система аз продължавам от много години, далеч преди да се замеся с политика, да говоря, че тя всъщност е едно от нещата, които сравнително добре функционират в България. Така. Сравнително разумно е построена, сравнително нормално е разпределена тежестта и успява да събере приходи, които в моите очи са достатъчни за българската държава, върху бизнес цикъла, значи говорим, сумата, когато са лоши времената по-малко, но когато пък са добри са идват повече приходи, да може да финансира нормално своята дейност и своите политики. Не бих много пипал рязко в данъчната система. Защото сега във връзка с този широко обсъждан план за възстановяване и развитие във връзка с европейския семестър, там се предлагат много, така на пръв поглед, хубави мерки, но при мен излиза въпроса. Как да се стимулира инвестицията и хората да инвестират именно в такъв енергоспестяващ начин на живот? В това число автомобили, в това число нови системи за отопление и така нататък. Да. Дали като се вземат заеми и грантове, в това число и от тях, както беше с панелните апартаменти, или като хората, които влагат пари в такива инвестиции, лични пари, могат да си възвърнат част от тях чрез намаление на данъчната основа? Значи, предполагам, в плана няма точно такъв тип по-творчески решения, които да постигнат целта. Това, което виждам как да се стигне до по-голямо въвеждане в самия живот на хората, на енергоспестяващи, изолиращи и енергогенериращи възможности, каквито имаме. Всеки покрив в България може, ако има южно изложение, може да произвежда електричество. Без точно никакъв така, проблем и без никакви така отрицателни въздействия. Защото иначе, ако върху ливада се сложи, все пак отдолу нищо не расте. Точно така. Покрива си е покрив. И съответно, естествено, като всеки икономист, се опитвам да вкарам нещата в търсене и предлагане. Да. Мисля, че и по двете линии има какво да се направи. По линия на търсенето, тук вървят програми с обучаване на хората, дори ако трябва. Съобщаване, че има тези възможности, че така е по-добре. Между другото, в България постепенно виждам, че узрява доста обществото да възприема такива идеи. Т.е. търсенето да започне да дърпа нещата. Откъм предлагането развиват се тези технологии. Спада им пределната цена. Все повече и повече. За някои от тях дори вече е напълно конкурентоспособна с по-традиционните тип източници на енергия. Според мен чисто структурно това предполага известно движение към децентрализация на енергията. Тоест да не разчитаме на централа, която по далекопроводи води до вкъщи, а да си имаме вкъщи нещата, които ни генерират енергия, или евентуално да се купи нещо, батерии, на което да се използва. И натам върват нещата. Тоест предлагането също е много важно и страшно важно за мен е да се премахнат всякакви пречки, за които хора са ми разказвали кошмарни истории, за включване, когато примерно си сложиш на покрива панели слънчеви, е хубаво да се включиш в една система, за да може тя, помеки от много източници, да се регулира по-добре. И там се оказва, че българската уредба е недобра, а освен това и българските доставчици, които трябва да извършат това нещо, пречат възможно на всяка стъпка и един така административен кошмар това. Това го знам и от хора в София, които са опитвали да го правят, и от хора по села, които са опитвали да го правят. Тези неща, ако се изчистят, това са пречки, които нищо на тяхното махане не струва нищо на бюджета. Най-вероятно, доста бързо самото търсене ще започне да дърпа предлагането. А знаем, че в тези технологии е страшно важно времето, защото с всяко изминала година тези производства стават все по-евтини и по-евтини, като пределен разход на производството. Както винаги е било, колкото повече произвеждат производители, толкова по-добри стават в това.
И в един момент наистина ще може българите да имат енергия, добре снабдени, ефтина, която не замърсява. Извън енергийната ефективност, говоряки за плана за възстановяване, в едно друго ваше интервю казвате, че той генерално е окей, обаче може да бъде пипната в различни части. Кои биха били те? Генерално окей, по-скоро генерално имаме това, което имаме. Едва ли може нещо да се промени в генералния план на този национален план за възстановяване и устойчивост. Не е напълно късно. Това, което се случи, между другото, не знам доколко проследихте, Министерски съвет прие този план, да, но не го внесе в Брюксел, а го изпрати за предварителна проверка. Оказа се, че има една неформална процедура, тя не е по регламента, но съществува в традицията на Европейската комисия, да бъде изпратен нещо такова важен стратегически документ като този, да бъде изпратен, за да мине проверка по редица критерии. Господин Томислав Дончев спомена за тях по време на изслушването в нашата комисия в вторник. И съответно, в момента се намираме в 2-3 седмици етап на такава проверка. След това Брюксел ще върне отговора какво е намерил при тази проверка. И всъщност на правителството, което завари в София в този момент, каквото и да е то, ще падне решението дали да го внесе или да реши да го забави за известно време, като и двете решения имат своите плюсове и минуси. Ако реши веднага да го внесе, България по-бързо може да влезе в рамките времевите и да още на съвета на високо равнище през юли Европейския съвет да получи одобрение и евентуално към края на годината да започнат да постъпват предварителните плащания. Те 13% от 13-те легендарните 13%. Или да го позабави, което също не е проблем. Госпожа Урсула фон дер Лайен каза, че няма да има проблем да се забави с няколко седмици на брюкселски език. Доколкото знам, ми обясняват хора, които го знаят този език. До края на май не биха направили проблем да се забави внасенето, да се пипнат дори някои от приоритетните аспекти. Но това, което държа да подчертая, тук няма никакви правомощия на българския парламент. Изцяло всички правомощия и цялата отговорност е на изпълнителната власт и това е изрично по регламент. Това, което българския парламент направи в лицето на нашата комисия, да направи две изслушвания, доста обилни по този план. Становища получихме, може би, над 20 от най-различни организации и дори метаорганизации, такива, които обединяват различни организации в България. Те са приложени в досието. По време на дискусията имаше въпроси и отговори, които, между другото, поне за мен изясниха много неща по този план. И като забележки и критики, и като посоки, в които се е подобрил между различните варианти. И всички отбелязват, че има сериозно подобрение спрямо първия вариант. И цялото това досие ще бъде качено на сайта, всеки да може да го види, и ще бъде изпратено, разбира се, и на Европейската комисия, за да го има и тя за сведение. Идва проблема обаче, ако при тази предварителна оценка се окаже, че има проблем. И тогава. И сме в служебно правителство без парламент. Но, както казах, регламента казва, че това е изцяло прерогатив на правителство. Тоест, служебното правителство трябва да задължи администрацията да отстрани този проблем, независимо дали е служебно или не. Да, да. Това е, пада върху правителството и те ще трябва да адресират тези, ако имаме сериозни. Но реалистичното очакване да няма сериозни критики, защото друго нещо, което господин Дончев каза в тази среща, е, че сега има от 38 продължителни срещи, преки конферентни, с ресорните директорати в Брюксел. И съответно, те няма да получат нещо, което не са виждали досега. Задавам ви тези въпроси, защото искам окончателни въпроси. Това значи ли, че всъщност приемането на този план и следствието на това, получаването на заветните 13% от тези 12 милиарда и половина точно така, е изцяло държавническа отговорност на изпълнителната власт, независимо каква е тя. Да, изцяло отговорност на изпълнителната власт. Тук парламента може само да помогне, да даде съвет, но отговорността и прерогатива е в изпълнителната власт. В този смисъл, доколко според вас
тези 13% тяхното получаване може да се окаже решаващо завръзването на фиска. В края на годината. Със сигурност няма да навреди. Да. Нали, защото все пак 13% са към 1,5 милиарда. Точно така. Но предполагам, че евентуалното им не... Сега, това е ако всичко се одобри. Точно се така дава 13% да. Върху цялата сума. Едва ли всичко ще се одобри в началото? Българският план, едно от нещата, по които е критикуван, е, че малко отлага големите средства, пристигането им за втората и третата година, 22 и 23-та, и сравнително малко през 21-та. Вие получихте ли обяснение защо е така? Значи, обяснението беше, че има нужда от време, за да се разгърнат всичките проекти. Друго нещо, което се разбра, е, че е взето напълно съзнателно решение от страна на екипа, изготвящ плана, да се разчита изцяло или поне доминантно на грантови желания и да се игнорира заемния ресурс. Нещо, по което всъщност целият частен сектор, с който говорихме, каза, че не мога да разбера защо това е така. Аргумента на вице-премиера Дончев беше, че се опасява да не прегрее икономиката, ако и това се излее върху нея. А може би, защото заемния ресурс няма да е с отрицателни лихви и ще натовари директно разходите на бюджета. В момента заемния ресурс е с нулев разход. Не, няма да са отрицателни, но няма и да са положителни. Тоест, нулева лихва. И въпросът е, че много от бизнесите и неправителствените организации всъщност казаха, че с огромно удоволствие биха посегнали на заемния ресурс, защото той пък има свойството да се възвръща. Защото, тоест, отпуска на заем. Ако дадеш грант, гранта се дава и всичко заминава и повече тези пари никога ги няма. Докато като се отпусне заем, той се връща, след това може да се отпуснат пак. И той се връща и пак да се отпуска и така да се получава този ефект на дълго траене на този тип подкрепа. Защото все пак отпускането на този ресурс, да, основната му функция е, че подава рисков сигнал. Да. Те могат, частните бизнеси, които получат достъп до него, могат да вдигнат много повече пари по частен път, разчитайки на този сигнал. Тук е малко философията като на плана Юнкер. Да. И съответно много бизнеси, и аз като икономист също съм привърженик на подход да се използват финансови инструменти и заемен ресурс. И не на последно място, защото това е и пазарен тест. Грантове знаем, че може някой просто да се пласира в разкарски да ги получи и повече нищо да не се разбере за тези пари. Отговорността е важна. Когато трябва да връщаш, все пак по-внимаваш какъв проект предлагаш. Да. Тук трябва да приключим обаче нашия разговор, така че много ви благодаря за интересната информация, която поднесохте, господин Гана. Благодаря и аз и успех на предаването. Благодаря. Прекъсваме за малко, останете с нас.